Георги Близнак, 38 годишен, би го наречил, има един боксер в Съединените щати в тежка категория. Реди Пол, който го наричат голямия татко, Биг Деди. Мисля, че и тук трябва да кажем същото за боксерът от София Георги Веселинов. Той е представител на Славия. Твърдо напреднала е неговата възраст, 38 години. Иначе е един от силните кикбоксери на България преди известно време. Той в 2000-та година стана дори шампион в кикбокс, категория 85 кг. Тук с близо 15 кг по-тежък. Цецо е добър изграден боксер. Технически може би му трябва по-рязък удар. С по-силен, точен рязък удар. Сваля ръцете си долу. Цецо беше също един добър аматьор. С победи имаше претенции да влезе в национален отбор. Тук нещата няма да продължат много дълго. Цецо нанесе няколко силни удари. Добре, финтира своя съперника. По този начин му дава възможност. Навежда главата Близнаков и не следи играта, не вижда ударите. Застава в глуха защита и не вижда ударите, което ще се окаже фатално в един момент. Връхлите го малнионосно на Цветан Стойчев. Цветан. Превъзхожда го по отношение на бързината и при това пуска много силни удари от средна дистанция един след друг и не може да реагира друго, яче освен да прикрие лицето си. Глуха защита. Близнаков. Значи по принцип виждаме как при Цветан всички удари са с еднаква сила, абсолютно всички, които отново са перкатемизащи този че, удар. Че беше много хубав, точен десен права, брадата попадна на Близнаков. Обаче не повтори Цветан, който можеше да реши матч. По всичко личи, че апъркатите днес са на мода в днешното състезание, защото виждам, че и самият Цветелин Стойчев подчертано обръща повече внимание на това да бие апъркатите. Този път се удръпна добре и после пасира десен прав в главата. Отново една комбинация. Първия удар обикновено служи само за подготовка на атаката. След това десния прав. С него намеренията му са много по-сериозни. Нова апъркът, който попадна, разбира се, в лакета. Значи, както тръгнах преди малко да казвам за Цветелин Стойчев, на нас е ударите с еднаква сила, абсолютно всички, и ляв прав, и десен на куршета, което е изморително, а и не мога да приспи противник. Трябва да има акцент, ето акцента преди малко на куршета, на лявото курше. Обаче, все пак... Тук майсър, че ти трябва да стигне до броене. Продължава Евтим Левтеров да се придържа най-стриктно до правилника. Трябва да има докосване. Да му броят нокдаун. Да падне на коляно, да се възстанови, да мога да продължи, отколкото да се инати, така да се каже. 10 секунди са достатъчно по някой да се възстанови. Но това все пак е рутина, което става с времето, с опита, което... Още повече, че... Той получи удари в главата, но тези, които накараха да бъде в състояние Гроги, бяха ударите в тялото, удари, които могат да бъдат преодолени със силата на волята. Просто човек трябва да стисне зъби, това е отдавна писана истина. Следи играта с Елин Сочев. Добре, отстъпи сега Цветелин, не пусна обаче след това удар. Пак левия прекът, пак левия прекът и този матч може да се окаже решаващ. Успява да промуши и десния си апъркът, който засяга също едно болезнено място, далака.
Искам му се на Близнаков наистина да направи нещо по-съществено. Пуска самия той удари, но те попадат само в лактите или в ръкавиците на Цветелин. Добре блокира той ударите. Цветелин прекалено много енергия влага в ударите с удари по ръкавиците. Сега десен апъркът попадна хубаво в далака. Да, наистина съвсем ненужни движения, трябва да бъде по-економичен, да, но прави впечатление, че у него... Близнаков продължава по същия начин игра, което не виждам какви указания са му дали в ъгъла, просто как ще промени развоя на матч. Забелязва ли, че тръгна в атака? Видимо е надъхан от своите секунданти. Точен десен прав, обаче няма повторение, няма повторение на Цветелин, а можеше. Десен, стои на тази дистанция, там където... Не се изтегли да се върне пак да. С атака. Е, разбира се, той превъзхожда своя съперник. Тук не става дума за това, нали? По-добър е. Говориме за бъдещето. Да, но това, което трябва да му бъде внушено от треньора, трябва да се научи, че в бокса 50% от победата се гради въз основа на движението с крака. Чувство за дистанция, изтегляне, връщане, контратака. Ето, че самия той получава удари, това, което да. Аз наистина съм му задачен. Излишен удар. Ми като стоиш на тази дистанция и като не пускаш удар, естествено, че ти ще получиш удар. Видимо, че. Не случайно казвам във футбола, ако не вкарваш голове, на тебе ще ти вкарват. Същото правило е валидно и тук. Видимо, че, ако не биеш на тази дистанция, ще получиш удар. Две класи над противника, но ето, стои до него. Един по-аналитичен боксер, един малко по-умен боксер, след като направи тая комбинация лев десен прав в главата от малко по-далечна дистанция, ще разбере, че това е начинът, по който той може да победи с лекота. Разбира се, аз не се съмнявам, че той ще бие в този матч. Тук трябва да се намеси вече малко реферът ми се струва. Не е продължавал той да се придържа до правил. Няма индикация, че Близнаков е нокдаун. Той стои глуха защита, но просто няма... Тежки удари получил. Не, под пояс. Един малко по-милостив съдя би се намесил по-категорично. Левтеров се оказа милостив. Трябваше да се казва. И той се бие. В добрия смисъл доказваме това, разбира се. Прекъсваме за малко. Имаме слушател на телефона. Ало! Просто още един щастлив собственик на Форт Фиеста. Разбирам и хората как да не се радват, потом че клубът е търпен се в три на безсрамно ниска деца. Имаш удар под пояса, където се разрешават почивка да бъде.